хора, това трябва да спре. Здравейте хора, аз съм Неди и това трябва да спре. Ако не знаете кое, сега ще си поговорим. Ако сте нови, се абонирайте за канала ми с камбанка, за да не изпускате някои от видеята ми. Сега ще ви разкажа за какво става въпрос. Не може някакъв лайнар на еди колко си годинки да прави контент и да преуспява. Аз съм на 13 годинки, правя си контент докъде си мога, quality е до една степен и имам 59 абоната. Нашият тръгнал, че някакъв му го изгледал видеото до край, YouTube да го промотира насам натам до други хора. Ако искате, в някой друг епизод ще реагираме на него, ще видите, просто ви казвам, не ви трябва да го гледате. Темата е, че не може да тръгнеш и така на базик да правиш контент и да печелиш абонати от това. Просто е забранено. Или да си на 8-9 годинки да правиш контент, защото ако правиш на толкова рана възраст контент, просто е кринжов контент, няма какво да се каже. Просто ти става срам, докато го гледаш, ти става неудобно. Просто ти изяжда това чувство отвътре. Ако си като лапе, като него, си викаш, то си бъхти великия, най-добре едит в цялата вселена. Нали? Ама ако го погледнеш през моите очи, ще си речеш, той аз го мога това за 2 минути, не, ама никак трудно. Слагаш една анимация, слагаш текста си, пиш какво там искаш и това е, не е нулото. Но това не е хейт, а сега дискутираме в момента какво точно е това. Аз между другото си мисля, че YouTube трябва да сложи някакъв лимит на възрастта. Говоря, ако искаш да започнеш сериозно YouTube. Не може така от раз да започнеш, да си мислиш като си на 8-9 годинки. Аз ще преуспея от контенти, снимам Fortnite, Minecraft, GTA 5, всичко, аз съм най-доброто лапе на света. Той аз мога да снимам. Мога да снимам на хардкор гейминг, ма хардкор, че хардкор. Такъв те не сте виждал от 13 годишен. И какво ще стане? Ще натрупам 2-3 гледания, лайкове, дизлайкове, някакъв коментар, някакво слаб си, не ставаш, ти си сланина. Докато на лапето, защото се базика с него. Някой, бах ти добрия си, ти си най-добрия в цялата вселена, леле, ти си най-добрия геймър, ти трябва да влезеш в някаква профилига. Просто е забранено. Трябва YouTube да сложи някакъв лимит на възрастта, да започне сериозен YouTube, а не кринжов YouTube. Тето, буквално съм гледал, че някои ютубери буквално се прехранват от това. Гледат на кринжови YouTube канали и буквално изкарват много абонати, гледания, даже и пари от това. Че си стоиш на задника като мен в момента и гледаш на някакъв контент, те го е правил за 2-3 минути, ама му се смееш и му викаш, че е много зле. То сигурно в началото абсолютно всички ютубери са били така, като мен в момента. Аз съм още в най-ранния си етап. И че в бъдеще, ако започна да обработвам много по-добре, ако влагам дни от времето си в едно видео, ще стане много хубаво. Не като сега. Тето по принцип сега са ми 720p, а съм гледал, че професионалните ютубери ги правят 4K видеята. Аз още не мога така. И по принцип ще ми отнеме много дълго време. Но все пак, това е ранен етап, не е чак професионално, така че се трае. Сега да не отбиваме темата. Дискусията е, че YouTube се започва не на 9-8 годинки, трябва малко да пораснеш, да ти дойдат идеите в главата, да започнеш да разсъждаваш логично какво харесват хората, а не да правиш някакъв контент, просто не знаеш там го аплодваш в YouTube и се чуеш кой ще го гледа, дали вече имам лайкове, гледания, други такива. Просто не бива така. Трябва време, размисъл и много други неща. Това е един от основните компоненти. Иначе по принцип трябва да се научиш да правиш тъмнели, описания и други такива, куп неща, финален екран и други такива. Не правиш на базик контента, колко да сложиш една музичка или нещо такова, играеш на играта, там ето някакво 9 годишно лапи си цъка на Fortnite или Minecraft или нещо друго и си мислиш, че си направил професионалния контент, не става от раз. Същото е буквално при всичко, при влоговете, гейминга, боксингите, буквално трябва да вложиш старание в това. Подчертавам старание, това е най-важното за едно YouTube клипче. Ако не вложиш старание, няма гледания, няма дори такива, то дори да не си вложил старание, някои пак ги гледат и те не знаят за кого гледат, просто пробват да убият времето си. Хора, честно аз ви казвам, трябва да сложат някакво ограничение, защото това е много зле. Не може така, създаваш си акаунт. По принцип, за да се абонираш за разни хора в YouTube, трябва да си създадеш акаунт в YouTube чрез имейла си. Но по принцип, тогава те квалифицират като канал.
И какво си помислиш един ден? Аз мога да снимам на телефончето, на PlayStation 4-ката, на компютъра. Ще направя най-якия контент на света. Ама не става от аз. И аз мога да снимам, нищо, че лаптопа ми е от 2006, имам си Nintendo Wii, Nintendo 2DS и от моим се кефя ме от другото. Също и на телефона мога да снимам някакви там тъпочи, просто, нали, да се пана най-великия на света. Ама просто не става така. Първо трябва да се научиш как се правят тъмнелите. В принцип най-важната е стъпка да се научиш да правиш видеа. Ако нямаш първата стъпка, въобще не ви тръгва и да правите YouTube. Това няма никакъв смисъл. Ма да се научиш да обработваш, не значи да сложиш едната музика, да се научиш да режеш кадрите и други такива тъпочи. Трябва да създадеш видеото да изглежда хубаво, да ти граме погледа, да е интересно, това е най-важното, да е интересно. А не някакъв кринжав контент, на който го гледаш 1-2 минути, затваряш го и кажеш: "О, шит, този беше бах ти противния, трябва да го репортнем на някого." Или да го споделиш на някакви големи ютубъри, колко да му се изсмеят, да спечелят 100 000 гледания или по-малко, там да изкарат 1-2 лева от видеото или някаква такава тъпотия. И после малкият какво? Вижда някакво видеото на някакъв си ютубър, тето е реагира на него, набираше популярност. Лапето не знае какво прави, реве, пребива се от плач, спира с ютуба и това е, докато оня си кара парите от YouTube и кой знае какво прави с тях. До една степен и деца са виновни, защото се знае, че не се започва с YouTube от рана детска възраст. Аз съм на 13, не знам това колко е рана, ама аз съм осъзнал какъв ангажимент поемам. Не създавам някакъв траш контент, да го пращам и аз не знам къде и така на небето, в YouTube, навсякъде. И не знам дори кой ще го гледа, ама ако ви харесва това видео, да знам, споделете го да знаят хората за него. А за да се научат да не започват и така глупости, колкото да отбият номера. Това не става така. Трябват много месеци, даже години опит, за да си развиеш хубав контент, но да го развиеш в права посока, не и така. Отдолу, някъде нагоре на средата, трябва и така да е правилно. Трябва да е в права линия, това значи всяко видео да ти се получава чудесно. Колкото хората го гледат, да го лайкват, да го споделят, да го изглеждат до край, да го коментират, може би и други такива. Има толкова много, за които мога да говоря, ама видеото ще стане много дълго. Но разбрахте като цяло за какво е видео. Да не започвате с YouTube Content Creating от рана детска възраст, като моята. Сигурно. Надявам се да ви е харесало. Ако сте нови, се абонирайте за канала ми с камбанка, оставете лайк на видеото и го споделите в социалните мрежи, за да хората научат, че не трябва да се започва толкова рана възраст с YouTube Content Creating. Това беше от мен, Неди, и сега ви казвам едно голямо чао!